Tschüss. Ефиксто моно. Ама да, карва ефекта към монитора, не е обратно. Да, да, към монитора. Еми да, и това го карва към монитора. И страничното. Не е ефекта към... Я не знаю, что это за хрень.
Ей. Ей. Ei, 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 eras, ei.
two different views. If you were me and I was you, if you were me.
ръка на самолето и за всички нас, за всички нас, всички нас, всички нас. Градчето, в което живея, наричам го бяло градче. В него аз уча и пея и разна щастливо дете. Градчето, в което живея, е люлка на слънчев безкрай. В теб с всичко се гордея, мой роден, обичан, мой край. Обичам те безкрайно много, мой роден град. Ти моята любов си и утеха, че има къче в този земен свят, което с нежна ласка ме приема. Гордея се, че в тебе се родих, под скъпата ми бащината стряха и майчината обич в теб открих и в твоята пазла топла ме люляха. Мой роден град, мой пристан най-свещен, до моя сетен дъх ще ме вълнуваш. Обичам те, мой роден бащин край, обичам твоите пролети зелени, обичам зиме снежния ти рай, обичам есените ти премени. Мой роден край, и тачен, и обичан, и където и да съм на този свят, във вярност аз сега ти се обричам, че ще се върна тук в този град. Мой роден град, изричам с трепет твоето име и знам, че винаги след мен ще има други, за които ти ще бъдеш и дом, и ласка, и съдба. Уважаеми съграждани, уважаеми гости на Бяла Слатина, отново е и отново ни събира традиционния белослатински панаир. Всяка година той идва с щедрите плодове на земята ни, с добрите чувства на гостоприемни домакини, с отворените ни порти и сърца към всички, които гостуват в града ни. Започнал от някогашните селскостопански пазари веднага след освобождението, постепенно празниците около Кръстов ден се превръщат в панаир. Белослатинският панаир неизменно следва времето и чертае своите штрихи през годините. Бяла Слатина винаги е била пример със своите усмихнати, гостолюбиви, трудолюбиви и добросърдечни хора. Днес отново градът ни празнува. Скъпи съграждани, уважаеми гости, давам думата на инженер Иво Цветков, кмет на община Бяла Слатина, който да открие белослатинският панаир. Уважаеми дами и господа, уважаеми гости на Бяла Слатина, добре дошли. В дните около Кръстов ден Бяла Слатина празнува.
Нека всички заедно да отворим душата си, да може да се повеселим на мероприятията тук на тази сцена, на атракционите в града, на въртележките, на люлките. Нека не забравяме и традиционната българска скара. Желая ви весело настроение, бъдете здрави и вярвайте, че заедно може да направим и трябва да направим нашият град Бяла Слатина по-добър и по-красив. Откривам традиционният Белослатински панаир 2023 година. Извън програмата искам да направя едно съобщение, обръщение към всички вас. Природата се оказа по-силна от нас. Утре, 8 септември, е обявен за национален траур. За това събитие на тази сцена няма да има. Тези събития ще ги преместим в празникът на града Кръстов ден, 14 септември. Отново пожелавам ви хубава вечер с изпълнителите на Народно читалище развитие 1892 година Бяла Слатина и с национален танцов ансамбъл Българе. Хубава вечер от мен! Уважаеми съграждани, от години назад панаирът се провежда допълван и от богата, забавно-развлекателна и културна програма. Пожелаваме ви приятни минути с концерта на художествените колективи при Народно читалище развитие Бяла Слатина.
Приятелко, каде
добре ли я караш? Още ли вятъра гониш към някой бряг? Кажи ми! Ей, карам я някакси, даже страхотно я карам. Животът ми вятърна мелница, миг подир миг, ни те души. Налей ми чашу старо вино, стари мой приятелю. Махни с ръка и дай на тата, злото забрави. Дали актьори сме сеята, сеятато това, карам я някак си, даже страхотно я карам. Пресичам чужди площади и търся вас, търся вас. Нали така стоят нещата, стари мой приятелю? Лъсни страха и дай на тата, злото забрави. Щом тази нощ е толкова нежна, нежна ни дума ще е деня. За да поемем пред основни своя път. Щом тази нощ е толкова нежна, нежна ни дума.
skin upon her. Welcome home. We'll be right back.
Thank you.
да, това ще направя. Чакам да видим къде ще ви нареди. Yeah.
в детевина Крачуновска. Група за мажоретни и характерни танци с хореограф Борислава Иванова. Балет Грация с ръководител Росица Маринова. Смесен камерен хор с диригент Пламена Гешковска. Вокална група Бонибон с ръководител Ива Йотова. Стихотворенията изпълниха Владислава Петрова, Гергана Лепишка и Андрея Милева. Уважаеми съграждани и гости на Бяла Слатина, за вашето добро настроение в следващите минути ще се погрижи Национален фолклорен ансамбъл Българе. Thank you.
нас, ансамбъл Българе, с най-мили пожелания да сте здрави и да се гордеете с името българско. Аплодисменти за всички вас! Я сердце мне тоска долго, на вас верить не можем, дарана.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Уважаеми дами и господа, вие гледахте спектакъла на Национален фолклорен ансамбъл Българе със специалното участие на Николета Николова. Солисти на ансамбъл Българе Веселин Кузмов. Ивайло Николов. Алина Георгиева. Доктор Верка Бошкова, художествен ръководител. Светослав Петков, изпълнителен директор. Калин Илиев, тон режисьор. Сценарий, хореография и режисура Христо Димитров. Благодарим за оказаната чест да сме тук сред вас тази вечер, мили хора. Нека заедно сега да завършим нашето представяне с едно по-български хоро за всички вас.
кажи на Гея, кажи ще ли ма вземе, ще, ще, ще. Я кажи на Гея, кажи ще ли ма вземе, ще, ще, ще. Благодарим ви отново, Бяла Слатина!